Видинските социалисти се обявиха в подкрепа на справедливите граждански протести. Те излязоха с декларация, в която се казва, цитирам: бруталният опит за посегателство срещу президентската институция е капката, след която чаша на нашето търпение преля. Не заради Радев, а заради демокрацията, законността и държавността. Заради всеки един от нас и заради бъдещето на нашите деца. Ситуацията е изключително динамична последните няколко дни с протестите. Това всичко ескалира, след като главният прокурор и една сериозна група около него, така ячки момченца, влязоха в президентството и това породи началото на тези протести, защото хората най-малкото не одобряват начина, по който започнаха напоследък да се правят нещата и да се случват в България. Нека се изправим заедно срещу авторитарната система и сложим край на мутренското управление, призова Димитър Велков. Все пак сме 2020 година, в Европейски съюз би трябвало държавата да се развива по друг начин, по един по-нормален начин, по-цивилизован. Са неща, които не ги виждаме в момента да се случват. Спешно проведохме изпълнително бюро на Общински съвет, както и Общински съвет. Взехме решение да се включим към протестите, които са тук на местно ниво във Видин, да ги подкрепим, защото, пак казвам, гражданите имат изключително справедливи искания. Дотегна им от тези над 10-11 години мутренско управление. Искат ново начало на България, нова система. Категорична подкрепа към справедливите граждански искания е изразена и от членовете на областната структура на Левицата. На областен съвет, единодушно целият областен съвет, за решение за участие в и подпомагане на протестите. Защото и другите наши другари от областта споделят тези наши виждания, че е крайно време да се сложи край. В същото време БСП внесе в парламента вот на недоверие към кабинета на ГЕРБ и Обединените патриоти. Темата е корупция, а целта – сваляне на правителството на Бойко Борисов. Това е петия опит на опозицията да отстрани от управлението коалиционния кабинет и втори в рамките на тази година, припомня Велков. Очаква се да има по-голяма масовост на протестите днес, които да подкрепят този вот на недоверие и това да прерасне в един всенароден вот на недоверие към управлението на Бойко Борисов и шайката около него. Предстои да видим дали ще бъде успешен вота. Ако не е успешен, мисля, че протестите ще се засилят и може би ще се достигне до едни сценарии, които сме ги виждали пак преди време, падане на правителството на ГЕРБ, което мисля, че и нормалния изход предвид общественото напрежение и недоволство от този проблем. Дебатите по вота на недоверие срещу кабинета Борисов 3, внесен от БСП, ще се проведат на 20 юли понеделник. Срокът на извънредната епидемична обстановка в нашата страна се удължава до 31 юли. Това реши на вчерашното си редовно заседание Министерският съвет. Пандемията от COVID-19 продължава да представлява тежка извънредна ситуация, свързана с общественото здраве в национален и световен мащаб, се казва в съобщението от пресцентъра на правителството. През изминалото денонощие са установени 232 нови случая на коронавирус в България, от изследвани 5393 проби, сочат данните от единния информационен портал. Във Видинска област положителните тестове са 2. Така общо потвърдените случаи на COVID-19 в нашата страна са 7877, като от тях активните са 3747, а излекуваните са 3841. В лечебни заведения за болнична помощ са хоспитализирани 575 пациенти с доказана коронавирус инфекция, от които 28 са настанени в интензивни отделения и клиники. Удължаването на извънредната епидемична обстановка, свързана с разпространението на COVID-19 на територията на страната, ще даде възможност да се засили прилагането на временните противоепидемични мерки с цел ограничаване разпространението на заболяването и опазването на живота и здравето на гражданите.
Партия Възраждане излезе с обращение към всички институции, имащи отношение към газификацията на град Видин и региона. В документа се настоява да бъде решен въпросът с доставката на този енергийен източник, който да бъде удобство за домакинствата и предпоставка за развитието на икономиката. Обърнахме се с предложение към кмета на град Видин, в който поискахме от него съдействие по реализация на този проект – газификацията на града и на региона. Следваше други срещи, включително и искане от страна към председател на Общински съвет Видин за приемане решение от Общински съвет Видин, който да даде право на и по-голяма сила на нашите искания. След това последва едно обращение към всички онези институции, които са заинтересовани и имат отношение към газификацията на България. В това отношение и в тази връзка се обърнахме към министър-председателя, министъра на енергетиката, министъра на икономиката, министъра на регионалното развитие, омбудсмана на Република България, президента на Република България, областния управител, председател на Общински съвет Видин и кмета на град Видин. Всички те поеха сериозно въпроса и всичко това беше отправено към Министерство на енергетиката. В отговор на изпратеното писмо, Комисията по енергийно и водно регулиране е информирала, че от 2004 година Видинска област не е включена в картата за газификация на територията на Република България. Ето защо партия Възраждане е отправила следните искания. Първото нещо – да бъдем включени в постановление на Министерския съвет, с което да се даде право да получим лиценз за газификация на Видинска област. С този лиценз вече нещата стават по-лесни за решение. Може да се намери фирма, може да се търси финансиране и въпросът да бъде реализиран. Това, което получихме като отговор от Министерския съвет в лицето на господин Дончев е, че за Видин ще има отклонение от главния газопровод посока Сърбия. Затова се обръщаме към нашите народни представители, към всички тези, за които казахме, да ни съдействат, за да стане реалност тази газификация за нашия край. Според партия Възраждане, липсата на газификация на Видин е много стар проблем, който спъва развитието на региона и отблъсква потенциалните инвеститори. Видинският филиал на Русенския университет Ангел Кънчев ще започне новата академична година вече и с магистърски програми. За първи път тази година ще стартират магистратурите в филиала на Русенския университет. Магистратури ще има във всякакви специалности, с които са бакалавърските. В индустриалния менеджмент, който за първи път тази година се дипломират първите бакалаври, ще стартираме с тези четири специалности, които имаме акредитации в бакалавърската степен. А това са именно индустриален менеджмент, ще стартира с магистратура предприемачество и иновации, която ще бъде в задочна форма на обучение. Магистърската степен за специалност бизнес-администрация ще бъде с дистанционна форма на обучение. За студентите, които ще запишат електроника, формата на обучение също ще бъде задочна. Земеделска техника и технологии се предложат биологично земеделие, в ТУТ технология управление на транспорта. Това е също една от специалностите, които за първи път завършват бакалаврите. Ще бъде в технология управление на транспорта, дистанционна форма на обучение, която се изучава в 3 семестъра. Това е една много хубава новина и един завършен цикъл на филиала на Русенския университет. Живот и здраве са 2-3 семестъра, или това ще рече година и половина, Видинския филиал ще може да предлага и докторски степени. Над 80% от студентите, завършили бакалавърската си степен на образование във Видин, ще запишат и магистратура, допълва Момчил Станков. Това ще бъде завършка на тяхното обучение. Това е право на всеки един от нашите студенти да избере в какво направление ще продължи магистърската си степен и дали ще продължи така. Аз се срещам почти ежеседмично с наши студенти, така с разговорите с тях, моето убеждение е, че над 80% ще продължат магистърските си степени. Но тук отваряме една скоба, тук всеки човек, който има
магистърска степен или бакалавърска степен може да продължи за още една магистърска или за първа магистърска степен. Нямаме ограничения. Стига да от легитимен университет придобил бакалавърската си степен. Част от дипломите на студентите, които завършиха тази година, вече са напечатани. Скоро се очаква първите бакалаври да получат своите свидетелства за завършено висше образование. Записванията за магистърските програми ще започнат в края на август. В Белоградчик продължава санирането на многофамилни жилищни сгради. В момента се обновява жилищен квартал Здравец и се извършват довършителни работи по улица Княз Борис I. Дейностите се реализират по проект. Изпълнение на мерки за повишаване енергийната ефективност на многофамилни жилищни сгради в град Белоградчик, който се финансира от оперативна програма Региони в растеж 2014-2020 година. В момента сме на Здравец, това са едното от 21 до 30, това са 36 апартамента, който е почти на приключване, вече са последните три така, кооперации, които се довършват, покриви, стелето още се вижда, но почти е завършена мазилката, предполага се, че до края на месеца ще бъде всичко приключено, докато тук преди около 20 на дена започна и другата секция, която се прави. Това е от 11 до 20. В момента тя се изпълнява. В хода на строителните дейности се изпълняват мерки, свързани с подновяване и топлинно изолиране на покривите, топлоизолация на фасадите, смяна на дограмата, защита на корозирала армировка, възстановяване на бетонното покритие и осигуряване на достъп за хора с увреждания. Тук е предвидено цялостно подмяна на дограмата, покрива подмяна с топлоизолация, мазилка, топлоизолация на тавансите помещения, на таваните на гаражите, за да може самите жилищни апартаменти да бъдат изолирани, подмяна на дограмата на стълбищните клетки. Това в общи линии това е цялостно реконструкция на сградите. Жилищен комплекс Здравец се намира в непосредствена близост с първите санирани блокове в Белоградчик. По този начин се обновява едно голямо жилищно пространство в западната част на скалния град. Много са доволни нашите съграждани от тук, което е извършено по другите сгради, защото ние в началото малко скептично тръгнахме, не очаквахме това нещо, но в момента всички се убеждават, че това действително донася доста облади, така да се каже, и то най-вече зимата за отоплението на нашите сгради. Хубаво е от гледна точка на изолацията, ще бъде сега по-хладно горе, в къщи не е така топло. Зимата предполагам, че ще бъде по-топло. И всичко е както трябва. Отбъдън е ново, приятно е, чистичко, свежо е, не е. Беше мръсно до 30 години, беше мазилката, сега е чистичко хубаво. Община Белоградчик кандидатства за обновяване на нови 15 сгради. Вече се очаква следващия етап за на година, вече да бъде одобрени още, имаме още 15 заявени сгради, които са в града, но това ще покаже бъдещето, дано е добро, защото при тая обстановка както е, нали, с това напрежение не се знае какво ще стане и не може да гарантираме, че всичко, което сме предвидели, ще бъде изпълнено. Община Белоградчик е първата във Видинска област, която започна ремонти на многофамилни жилищни сгради, като до момента са санирани общо 700 апартамента, а с реализирането на новите два проекта ще бъдат санирани още 100. За периода 2015-2016 година са обновени 6 многофамилни жилищни сгради по Националната програма за енергийна ефективност, а през 2017-2018 година са санирани още 7 такива сгради. През същия период са обновени и 9 административни сгради, общинска и държавна собственост.
Първият круизен кораб акостира на пристанището във Видин преди два дни. 90 човека от Германия бяха първите за тази година чуждестранни туристи, които по традиция посещават и крепостта Калетов Белоградчик. От общината отчитат големи икономически загуби за изминалите месеци на застой в сектор туризъм. Претърпяхме огромни загуби. Разходите си продължават да са ни същите, а приходите са 3,5 пъти по-малки в сравнение с същия период от миналата година. Миналата година достигнахме 130 000 туристи посетили нашите обекти, а сега едва ли ще стигнем и 40 000 за годината. Но пак зависи как ще се развият нещата от тук нататък. Колкото до този кораб, аз доколкото разбрах, той е малко объркан кораб. Доколкото разбрах, не знам дали ми е 100% информацията вярна, поради карантинния период от 14 дена в Унгария се е наложило да продължи пътуването и затова е пристигнал. Така ми е информацията и мисля, че е вярна. Борис Николов е скептично настроен към развитието и съответно приходите от туризъм в общинската хазна през настоящия сезон. След като вече много от държавите в Европа ограничават туристите за България и от България, това показва, че поради нашата перфектна политика в тази област успяваме да изгониме туристите. И това е картината. Има и нещо положително обаче, което да не бързам с заключението. Прави ми впечатление последния месец, по-скоро 10-15 дена, нашите туроператори, които много по-хубав бизнес им е да уреждат туристическия поток на морето, много по-трудно е и по-неблагодарно е да водят туристи на такива обекти като нашите, еднократни, за малък период от време, за организации и така нататък, но поради липса на желаещи за морето, някак си като че ли нараства неочаквано туристическия поток в нашия район. Та дано това да е тенденция и дано това да така да се отрази. Допреди няколко месеца природните забележителности в Белоградчик са посещавани основно от семейства, които са идвали от цяла България, отчита още Борис Николов. Според него, допълнителен проблем, който до голяма степен е и пречка за семейните пътувания, е трафикът от тежкотоварни автомобили, които преминават през прохода Петрохан. Допълнителен проблем ни е потока на тировете през Петрохан, посока София. Това допълнително затормозява и затруднява автомобилите, личните автомобили, и това допълнително ограничава туристическия поток. Аз имам няколко случая, където хората искаха да дойдат, гости от България, и се ограничиха, след като разбраха колко трудно се пътува през Петрохан с тировете, и това е допълнително премеждие. Но в нашата държава всичко може да очакваме. Недобро, разбира се, за съжаление, без организация и проблеми колкото искате. Вторият круизен кораб се очаква да пристигне във Видин в началото на следващата седмица. Още за туризма в нашия регион, както и други актуални теми, може да чуете от кмета на община Белоградчик Борис Николов, който гостува и в предаването Пресечна точка в 21.15. На 18 и 25 юли Видинският държавен куклен театър ще зарадва своите почитатели с две представления – Глупавият Ханс и Изгубеният ключ. За моя голяма радост има страхотен отзив и имаме достатъчно публика. Даже на някои от спектаклите се наложи да изиграем по още едно представление, веднага след първото от 11 часа, което ми говори, че децата имат интерес да идват в нашата театрална зала и това може само да ме радва. Благодаря на техните родители, че ги водят на представленията. Цялото лято, всяка събота от 11 часа, нашия театър е с отворени врати за своята публика. Заради своята искреност и наивност всички наричат Ханс глупавия. Ако искате да разберете как той се жени за принцесата и става цар, гледайте представлението тази събота от 11 часа с участието на Аделина Илиева и Маргарита Костова. Назад във времето и да съобщя за тяхната награда преди няколко години в Зайчар на Международния детски фестивал. Казвам за тяхната награда, защото беше отличена тяхната актьорска дуетна игра.
Така че този спектакъл е проверен пред многобройна публика, не само във Видин, в цяла България и в чужбина. Ще ми бъде удоволствие да дойдат отново видинските зрители да видят нашия спектакъл «Глупавият Ханс». Изгубеният ключ на режисьора Магдалена Митева е подходящ както за децата, така и за техните родители, споделя Павлинка Трифонова. В този спектакъл участват Красимир Колев и Аделина Илиева. Това е представление, което е донесло много радости и престиж на нашия театър. Не само заради многобройната публика, пред която сме показали спектакъла, а и пред множеството фестивали, на които сме били селектирани да представим театъра с тази театрална постановка и множеството награди, които сме получили. Веднага искам да кажа, че този спектакъл не е само за най-малките, той е и за по-възрастна публика и за родителите на малките ни зрители, така както вече е модерно да се казва семейен спектакъл. Така че много ще се радвам и другата събота от 11 часа да имаме гости в нашия театър. Билетите за представленията могат да се закупят на място в фоайето на Кукления театър. Подробна информация за програмата може да намерите и на Facebook страницата на театъра. Машалла! Къде ми е жената? Ти как къде? Лежи в болницата! Лежи ли? Ти защо ще лежи? Бягай да извикаш да дойда бъркавар! Днес се навършват 95 години от рождението на Георги Парцалев. Български театрален и филмов актьор, изиграл десетки роли на родната сцена. Първата му роля в киното е през 1958 година. Легендата на родната сцена оставя след себе си любимите на поколения българи филми. С деца на море, Сиромашко лято, Два диоптера далекогледство, Баща ми бояджията, Тримата от запаса и редица други. Ай, Маля, гриби като мене! Ти греби като мене, защо? Бай, бай, Иване! Какво правиш ти? Ама ти гребеш обратно! Ти гребеш обратно, не аз. Днес не Себър, утре на Ръпотано, а в други ден, кой знае къде. Колко му трябва на човек, бе щастлив. Ха-ха-ха! Чичо Манчо, снехте! Ти каква тога, бе? Майка ти, баща ти, къде са? Ама то няма филм. Аз не можах да намеря цвет. Нищо няма значение. Еми. И в моя нямаш филм. Как така нямаш? Ами така нямаш. От София забравих да взема. Вие също ли за Жигули? Еми, миналата година един познат, нали си купи Жигули? Е? Откраднаха му е на другия ден. Но да просто никой не краде. Купувайте тогава, запросите колкото щеш. Чакам цвят. Другар, извинете, чакате ли тъмно сини запорожци? Пипите ли чакали? Полека, байдима. Аз просто сега гледам обувките. Защо се връщаш толкова рано? Нямахме трудово. Тако ти още ли е здрав? Няма ли трудово? А после се чудят откъде се въдят толкова много хашлаци. Иди да се измиеш. Уф. И аз се дай бележника. На телевизора кутия ще викаш, а? Двойка по-български, моля се. Пак ли? А по-английски 4. Ти какъв смяташ да ставаш? Три дни без телевизия и никакво кино. А Сашко само го бият и толкова. Какво става тук, не спира? Подновявам боята.
че снощи някакъв кретен беше спрял на моето място. Чака 2 часа се разкара, че трябваше да слизам по пижам. Ти рече, че аз като си купя кола няма да мога да спирам тук, така ли? Ще рече точно той. С това да не е на баща ти. Що бели съм правил тая къща, да знаеш, ама и що бой съм изял. Но време нямаш като сега това младите, да ги разбираш, да им вникваш в душите. Какви души, бе, бой това е. А защо не направим по комсомолски тази сватба? Верно, бе. Ами да? Не разбира се, че по комсомолски трябва да е. Как е по комсомолски? В гражданското отиват само младоженците и свидетелите. Достатъчно. Няма да е по комсомолски. Пенсионира се, значи, а? Ами... Едно банкетче и... Аревидер, Чарашков. Какво ти подари? Свешник. Ковано желязо. Свешник, така е предполагах. И на мене свешник подарих. Ами интересна работа, вместо да правят подаръци, правят намет. Ама да имат да вземат. 2 коняка. Ирод, нали кафе? Това ми е номера на мене, разбираш ли? Срещна някоя позната, хайде по едно кафе, пък като влезем, кажа 2 коняка. Бил ти е номера. О, това е най-хубавата възраст. Слушай мене какво ти казвам, като сиромашко лято е. Само през сиромашко лято човек може да разбере истинската цена на слънцето. Мерси. А на здраве. Здраве. О, да отидем да пием по едно кафе. 2 коняка. За мен е кафе. 2 коняка? Кафе? Вие по 2 коняка? Що колко му е? Георги Парцалев получава редица награди и отличия, сред които заслужил артист, народен артист. Носител е и на ордените Кирил и Методи първа степен и Народна република България отново първа степен. На Георги Парцалев е наречена улица в родния му град Левски, а неговото име носи и местното читалище. В Левски е открита и къща-музей с негови вещи и икони, дарени от сестра му. Ама ти командир ли беше на танка? Кърпичар бях. И ако друг път се хвърлиш така пантофа, ще ти извъртя ухото, хубаво да знаеш. Кой е повече, капитан или кърпичар? Пиши там сега. Разкажи, дето си пленил германците. Веднъж гледам 3 германци. А преди това казвам 2. Пиши там, магаре, такова не се разсейвай. Казал съм. Мириш ми на печени филийки. А на бой да ти мириш и нещо? Не ми мириш. Лятото вече е тук и времето е идеално да излезем навън, до момента в който не се появят комарите. Малко са местата по света, които са лишени от тази напаст. Едно от тези места е Исландия, въпреки близостта на острова до земи, където се срещат кръвопиещите насекоми. Например, в Гренландия има 2 вида комари, в Норвегия 28, в Великобритания 41. Според някои учени, дори да са стигнали до Исландия, комарите просто не са открили подходящи водни обекти, където да снесат бъдещото поколение. Най-вероятната причина обаче е климатична. В Гренландия или Северна Скандинавия ларвите на комарите прекарват зимата под леда и се превръщат във възрастни екземпляри, веднага след като се стопи снегът. Това там се случва неотменно през пролета, но в Исландия зимното време е крайно непостоянно. Не са редки случаите на рязко затопляне насред зима, което да се задържи за няколко дни преди да се завърне ледовитото време. Това не позволява да приключи целият цикъл по размножаване на ларвите на комарите. Така и дори да се заселят комари за един сезон, то много трудно биха поддържали колонията си за напред. Все пак в Исландия съществува един комар. Той живее в буркан със спирт в Исландски институт по природни науки още от 80-те години, когато учен го лавя в самолет. Биологът Гисли Мар Гиславсон разказва: "Гони го из кабината, докато накрая не го хванах. Това е единственият комар, който съм виждал през живота си в Исландия." Не се знае дали Исландия винаги ще се радва на безкомарна среда, обаче затоплянето на планетата дава шанс на насекомите да се възпроизвеждат независимо от студеното време.